толкова големи да станат нашите жита, натежали от зърно, да бъде много голямо плодородие, да има берекет през годината. Дай Боже. Слагам и пак я вземам. Отворете вратата. Петър, чу, я отвори вратата. Елате, облаци, да вечеряме. Сега ви каним цялата челяд. Масата е отрупана с много ядене. Сега сте добре дошли. Лятос не искам да ви виждам ни на нива, ни на ливада. Не ви искам с гръм и с градушка. Сега сте добре дошли и аз ще. Хляб, ушав, мед, боб, чесън, лук, всичко има. Всичко дал Господ. Сега сте добре дошли, заповядайте сега. След това не ви искам да я виждам. Дал Бог добро на всички. Измина се година с хаир и берекет, с бяла пшеница и весела челяд. Да прикадим яденета, кои сте нагласили, и да си кажем молитвата. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да бъде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй и на земята. Хляб нас насъщни, дай ни го и днес и ни прости греховете, както ние прощаваме на нашите длъжници. Не ни въвеждай в изкушение, но ни избави от лукавия, защото Твоя е славата и силата и вярата в името на Отца и Светия Дух и Сина, сега, всякога и во веки веков. Амин. Амин. Дай Боже. Дай Боже. Благословена да е тая трапеза, тия яденета, и тия, които са нагласили. Цяла година тъй да има се. Седай, отрупа на супрата. И трапезата тая вечер няма да я вдигате, че в полнощ ще дойде Богородица да вечеря. Съдига няма, само трохите ще оберем и дай я са. Татко, разчупи боговицата, както му е реда. Добре, тази свещена пита носи берекет, носи здраве, носи благоденствие на нашата къща. Първото парче, което отчупвам, даваме на Богородица да има мир, здраве и спокойствие в нашия дом. Второто парче, то е за къщата. Да има сговор, да има мир, да има много радост в нашия дом. Дай Боже. Третото парче, най-голямото, за мене, защото съм най-стар. Много съм тегъл, много съм патил. Е това парче, бабо, е за тебе. Защото цял живот до мене си била, помагала си, много си патила. Добро да видим за напред. Ей, това парче, Йордане, на теб се полага. На тебе разчитаме в тая къща за напред. Ниви, добитък, животни, челят, всичко на твоите ръце ляга, синко. Ей, това хубавото парче. На тебе, Булка, да си ни жива и здрава, челята да отгледаш, къща да въртиш, нас, старите, да ни гледаш, живот и здраве да има в тая къща. Светке, ей това голямото рошавото къдраво парче за теб, да се ни жива и здрава, пък дай Боже и сватови да не дойдат тази година. Ще стане то, ще стане. Петърчо, ева дядо, той за тебе, моето момче, да си покрай мене да ми помагаш, да припкаш там, да ме радваш, живот и здраве да има в тая къща. Заповядайте, хъпнете, че да чакаме и коледарите, живот и здраве, и те ще дойдат. Харизвай, тейко, харизвай! А, какво стана на моето момче, истина ли? Айде, накънчо от чешма, двата декара, хубавото лоз, дед баща ти много го харесва, за тебе ще бъди. Долу ливарето 5 декара нива, дете взимахме раз едно време, когато се задумиме с баба ти. И тя за тебе, моето момче, ще бъде. И първото агни. И него на тебе ще дадем. Първото агънце за него. За тебе, да си жив и здрав. Много баба. Мале, смети си от боба. И тук на пара. Е, мале, я гледай. Какво направи? Парата намерих. Добре, че не си я глътнала, че мале, мале, ау. Мале. Сакън. Сакън. За малко е глътна. На лошо ще бъде, ако я глътнеш. Не дей, чедо.
Той е на поразия в къщата. Добре, че не си е глътнала. А той, че парата при тебе се е паднала, той значи най-щастлива и честита през годината ти ще бъдеш. Най-голям късмет. И пак ще река, сигурно сватови ще не дойдат или не знам. Булката хайде, ще каже. Хайде, хайде, даното иде. Даното иде. Да дойдат сватове. Ритуала, който имаме с отварянето на вратите, вратата се оставяла отворена, когато се започне да се къди самата трапеза. Отваряла се с цел да влезе и Богородица, един вид като покана на Богородица, да присъства на трапезата заедно с семейството. Измолването, тая молитва към небето, към облаците, да няма градушки, да заповядат на масата, да се вземат от всичко, каквото пожелаят, каквото им хареса, но да не изпраща градушки през годината. Като се навечерят, излиза за малко навън, суфрата се остава да се освети от вече от Коледата, от бъдния вечер да се освети и се ходеше на църква, имаше много голяма църква, радвахме се, подвирахме се там под... И на маса беше сложено и на Христос. Това и ние, малките деца, се подвирахме отдолу за здраве, за благополучие. А защо се прикадява трапезата и всичко в дома? И тя трябва да се прикади. Ако не се прикади, то няма да има нито берекет. Да я освежи Господ, зато и се прикадява, зато и се казва молитвата, да бъде по-богата за следващата година. Затова е. Свете, залък под възглавницата се тури. Че който момък сънуваш, с него ще се задумиш. Ха, ти пък, мале, каква... О, не, не, стой, дъще, стой! Не да излиза навън. Тук по време на вечерята не се става и не се излиза навън. Защото кокошките ще напуснат полозите, челите ще избягат от кошерите, животните ще поштръклеят. Не стой дъще. Тука, тука, сега е време за вечеря, да хапнем, да пинем за здраве и за благоденствие. Айде на здраве. На здраве. На здраве. На здраве. На здраве. Айде, мъжете първо да пият, ще много радат. Отдаем. А на здраве. На здраве. На здраве. На здраве. О, баба, ето бовино сте направили, бе. Йордан го гази. Я, я опитайте отори, отурите тука, я. Я, Цветка, я се зими. Я, Петърчо, я. Вземете си по... и да видим кой ще е най-здрав през годината. Я да видим. Ех, баба, че ти... Моя изкофялка, къй този дет ми го даде? Ууу, па мой е много черен. Я дай да го чупим и това. А, я виж твоя какъв. Чакай. Моя е много черен, моя... Не то на дърта, баба така сурял. А моя изкофял се случи. Виж, мамале, моя е бял. Е, най-честите здрав, ти ще бъдеш през годината. Най-здравия ти ще си. Най-здравия тош. Като станете, не вдигайте суфрата и приведени вървете да натежеят класовете ни от зърно, да има много, много плодороди. И съберете трохите от масата. На есен тия трохи ще ги хвърлим на хармана пред първия сноп, който го женим, да има много, много зърно в нашата, нашия хамбар. Цветке, я сложи малко сламата и на пода. На чергата. Я да видим как ще са търкулни нашите момче. Хвърляй, хвърляй. Ате, ате, ате. Още, още, още. А, дай, да му е на широко. Петърчо, язми са търкуни, че да се търкалят снопите. Браво, моето момче, а така. Браво. Много ли се радват децата на този празник? Много се радваха децата. Аз съм била малка и аз също много се радвах. С нетърпение чаках коледарите да дойдат. Те тръгваха 12 часа през нощта до сутринта. И много се радвахме. Много весело биваше. Чакахме го този ден. И вечерта, като вземем да се налягаме, баба казва, че сега деца ще лягате, защото ако не легнете, ще дойде караконджо и ще ви вземе. Аз самият, нали, коледари не помня. В този си вид, който ние ги присъздаваме, ние ги присъздаваме по спомени на
баби, на дядовци, на някои истории, които имаме там като четива. Така по по-съвременно време се наложи така нареченото суроваки Коледа. Ние не празнувахме тогава. И тук от десетина години и повече, от читалището, възобновихме тази дейност, като нашата идея е по този начин да зачетем домакинството, къщата и да поднесем пожеланията за добро, за благоденствие, за здраве, за сполука. Колко групи са обикаляли из селото? Селото не беше много голямо, имаше много групи. 12-13 групи с по 15-16 човека. И цялото село се ходеше, нямаше да се затвори портата, нямаше да се затвори къщата. Чакат с нетърпение да дойдат коледарите, да благославят къщата за много берекет, за много деца, за здрави. Това, което като информация аз имаме, че за коледари са ходили само и изключително семейни. В никакъв случай не е можело да ходят младежи, неженени или деца. Коледари ходили само семейни по единствената причина, че се смятало, че семейният съпруг е вече човек, който си е взимал хляба в ръцете и той може да донесе нещо позитивно в къщата, в която отива да благославя, да пее и да поднася своите пожелания. Добър вечер, стопани! Добре дошли! Добре сте ми дошли! Айде, момчета, много сто сте набрали, отдалече идвате. Айде, на здраве да се почерпите. Айде, да се сгреем малко. Да, пинете, да видите какво хубаво вино сме направили с моя син Йордан. Айде, на здраве да се сгреем. Здраве, живи и здрави да бъдете всички. Да сте живи и здрави. Да се сгреете малко. Няма да е ми, толкова спът. Че е то голям сняг навънка. Голям сняг е, то тази година много трупа. То толкова сняг, как се оправите, как се шкипате на тайната? Трябва, за здраве. Те млади. Тъй, те докато допиват. Бабо, ей с булката, дай да видим да видим какво сте нагласили тук да дарите и вино. Коледарите. Ето и крава е за удача. Еха. Дай мале да ги държа аз. Айде. И тук да слагам и от сушините. Да, чакай си. От турбичките. От турбичките, който? Айде от турбичките. Който има турбичка? Ай. Свети да не забравиш да закичиш? Няма, няма. Няма. Аз само ти си избери на кой коледарен ще закичиш? Китката. Ай. Я да гледаме и ние с бащата. Айде да сте живи и здрави. Да видим кого си харесал. А? Айде да сте живи и здрави. Забуди му го на врата там. Айде. На ухото. Гей да го отраскаш. Айде, гана. Да знай. Айде. То мой да додат и други коледарчета, нека да има. Айде. Други коледарчета. Нека да има. Айде сега да видим какво ще ни кажат. Много сме път пътували. Друм-друмували, тежки кали потъпкали, тъмни нощи прибивали и сме дошли тук при вас, при тос нас стар стареник и млад господин. Той се отнесе поднесе, като сокол във висине, като риба в дълбине и ни дари подари тая вита бяла погача, дето я брали и трупали, вили и китили, момци кривошапки, моми танковейки. Он благослови дружина! Амин! Тази чест му била ни много, ни малко. Дарили го стора чест. Телитни му кравички, ягнитни му овчици, ройни му пчелици. Отблагослови дружина! Амин! Дарили го трета чест, най-добра чест. Големи ниви, вишни копни, малки ниви, чести кръстци, кръстчица, вейчица, вейчица, люлчица, флюлчица, малко момченце. На пръстче му златно пръстенче, под мишничка медно кавалче. От благослови дружина! Амин! Как хората приемат
завръщането на коледарите? Смятам, че го приемат с отворени обятия. Откъде седе? Примерно срещат ме на другия ден или след ден-два мои познати там от село, приятели, и казват: абе, защо коледарите не идваха в нашата къща? Тоест хората ги очакват, приготвили са нещо, и за тях самото присъствие, самото посещение на коледарите е знамение, че в тази къща, тази година ще има здраве, успех. В началото беше наистина доста трудно, защото самите участници, които са повече момчета между 15 и 20 години, нямаха такова голямо желание, но с течение на времето вече мога да кажа, че имаме по 6-7 групи, които обикалят различни райони на селото. Стараем се да може във всеки един район да има група, да обходят повече къщи, защото хората ги очакват вече с нетърпение и го присъздаваме наистина както е бил преди. Казват, че коледарите са добри гости. Да. Така ли е наистина? С какво чувство ги очаквате? Очакваме ги с нетърпение. Да дойдат, да донесат веселие, да донесат здраве в къщата. Най-вече живот и здраве да им. И вярвам, че щом дойде коледар в къщи, той значи, че през годината ще бъдем добре. Благодарим ви да сте живи и здрави. Йордане, я пусни пак бъкъците да се почерпят. От нас толкова, от Бога повече. Дай Боже. На здраве. На здраве, да сте живи и здрави всички. И да знаете, до година пак ще ви чакаме. До година пак да дойдете. Мен не забравяйте. Че хубава мума имаме. А, тъй тя подари китка на някоя ма. Тори, видях аз, видях на коя тори китката. Аз да се сгрея. Сгрейте се, сгрейте се. Грейте се, че път ви чака. Из цяло село да обикаляте. Айде, стопане. Айде, на здраве. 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 Айде сега, дружина, да изпеем още една песен за тези добри хора, за тези стопани. За трябва да изглежда коледар от българско сливово. Какво включва неговата носия? Ами неговата носия включва потури. То и бърденци някои са му казвали. И риза, точно тъй както женските ризи, нали, ръчно изработени, ушити, шити трябва да бъдат, калпак и вече там китка на калпака, навой. Навои, които са вълнени също предени на ръка, такани, и се слагат пак с върви, върви от цървулите. И мъжете с цървули, но от самите върви, нали, правят тук, за да могат да ги вържат. Тъй са се обували. Благодарим. Благодарим. Да сте живи и здрави. Да сте живи и здрави. Тъй, ами до година, живот и здраве, пак ще ги чакаме, бабо. До година пак ще дойдем. Айде сега, момчета, да тръгваме, че дълъг път не чака и други къщи трябва да минем. Да се роди, нето рано оди, да се роди, нето рано оди. И ще излезем, Господ да влезе. Да се роди, нето рано оди, да се роди, нето рано оди. И ще излезем. Господ да влезе. Да се роди, дето рано оди, да се роди, дето рано оди, ние ще излезем, Господ да влезе. Да се роди, дето рано оди, да се роди, дето рано оди, ние ще излезем, Господ да влезе.
да влезе. Господа влезе! Те, айди, каквото има да прибирате, прибирайте, че да варим да лягаме, стана време вече. По-на време трябва да се лягат, че утре е празникът, станем, утре ще един кой каква ще е кърши и накъде ще вари. Не знам ви какво ще правите, ама ние жените отиваме на Мегдане и ще свири такен петко с гайдата. Ние отиваме на урок. Да поиграем малко. Да поиграем. Не, ще видим нас. Аз да ви да букате. Ще на кръчмата. На кръчмата там ще намерим кой да ни свири и не. Няма да е. Ще има. Ще има някой, да. Айде, оправяйте се горе да говорим да лягаме. Айде, да. Айде. Тук няма да бегаме нищо. Няма да бегаме. И Коледа при нас завършва на трапезата с цялото семейство. В миналото са се събирали на Мегдана. Свирела е музика. Тогава са им, е имало поне по... преданията, които от хората имаме, че е имало няколко хора, почти във всяка махала на селото, свирили са различни музики. Състава, който всъщност, който е сега, той беше от други хора, възрастни хора. Може да се каже от 85-та година. Нали, играем автентични танци. Първата куприщица, на която се явихме, беше 1986-та година и взехме златен медал тогава за първо представене. Добре беше. Издирването не мога да ви кажа как е станало, защото аз не съм участвала в, нали, в издирването, но преди всичко са се играли тия хора в село. Дали точно по този начин или нещо малко по-подруг, аз не мога да кажа, но аз тъй съм приела, нали, от предишния състав, който дори участвах и с старите, дето бяха, още от начало, когато започнаха. Тези хора, виждали ли сте ги да се изпълняват от други хора на друго място? Или са си точно ваши? Точно тия стъпки не, но като мелодия тук от съседни села, някой, нали, мелодията, но стъпките не сме ги виждали. Не сме ги засичали на други места да ги играят като нас, както ние ги играем. Как се казват? Катеринка, Пайдушко, Ръченица, Чушмержан. Нали, тогава тъй ние сега Сливовско го кръстихме. Какво искате да изиграе? Чушмержан, да! Чушмержан! Ай, Чушмержан! Добре! Айде, Чушмержан! Айде, Чушмержан! А, така! Oh!
да видим, можете ли пайдушко да ме. Да, моят е много. Ще пожелаете на българския народ по случай Коледа? Живот и здраве и дано Господ да е добър, да ни докара по-добри дни за живот. Преди всичко да сме живи и здрави и дано всичко се оправи, да няма вечето и напрежение, да няма то страх, да няма убийства, да бъде както някога е било весело, човек спокойно да излезе на хорото, спокойно да отиде до магазина, да може да е щастлив. На народа пожелавам преди всичко много здраве, много късмет, да не губят вяра в доброто. Все някога доброто трябва да дойде. Смятам, че хората са, страшно гостоприемни, страшно позитивни като народ, добри, заслужават по-добро бъдеще. Пожелавам на всички най-вече здраве, много радост и на самодейците, които са в читалището, много-много успехи през следващата година. Ние окръсваме, жените да отидат да шетат. Ай, окръсваме!